благословие ангелите възвестили и славословили великото раждане на младенецът Христос. А днес децата от неделно училище при храм Света Троица ще възхвалят славното рождение с стихове и песнопения. Готови ли сте, дечици? Да! Ами, първата песничка. Първата песничка. Разпомничка. Искам да си отворите песничките. Пара. Рождество Христово. Три, четири. Рождество! Микрофона ни е включен. Поред небесата цар, пред камбани се сува, Рождество Христово празник спят, всички славят и ликуват. Днес Спасител се роди, Бог обрати на земята, за да бъдем по-добри, хората да станат брати. Сурма звезда грех, не те Бог се хвори. Не се Божи праздник, но се спокри стоп. Със сила власт. Слава? Слава ли се вижте Богу между човеците благодарение? И сега? Поне, какво близичко си го служи? Сега първи вечер песенка. А ще ви кажа кога. Гледайте си текст. Която той повелява населението еврейско да се преброи в земите ни,
Ето хиляди години от тогава слушам на държава Руска, която оживява, хората става с любов в държавата. Изпълнение от царската повеля Йосиф и Дева Мария повели на труден път от Назарет Галилейски към родния Витлеем Юдейски. Когато най-накрая дошли във Витлеем, градът бил препълнен с този ден и в староприемницата място не открили и в пещерата на пастирите се прислонили. Не бойте се, ето благословена голяма радост, която ще бъде за всички човеци, защото днес се роди в града Давид Спасител, който е Христос Господ. Пастирите песните, Божи си роди се вески и цялата селена носи тях, мила блага вести. Така, сега пеем Христос Рождае. Три, отворете си. Три, четири. Христос Рождае.